Намаляват площите, засети с памук у нас в последните две години. Междувременно цената на световните пазари расте и за 2021 година отбеляза 10-годишен рекорд. На каква цена се изкупи родната продукция? Коментар по тези и други теми, свързани с настоящето и бъдещето на подсектора, направи главен асистент доктор Минка Колева, заместник директор и научен секретар в Институт по полски култури в Чирпан. През 2020 година са били 35 000 декара площите с памук в България. А през 2021 година около 30 000 декара. Просто много стопани отглеждаха памук заради субсидията, която получаваха за културата. И затова и сега падат и площите. Просто Министерството на земеделието сформира комисия, която проверява на състоянието на площите, за да се види дали отговарят на условията за субсидия, като колеги от института също са включени в тази комисия. И така се пресяха недобросъвестните фермери, които залагат просто за субсидия. Попитахме Минка Колева какъв памук се отглежда в България и какви са неговите характеристики. Сортовете, които се отглеждат в България, са предимно гръцки. А гръцките сортове, които по принцип са с по-добро качество на влакното, се отглеждат там при по-други условия. И в нашите условия не могат да озреят и да формират това качество, което в Гърция те реализират. А българските сортове са по-рано зрели, но с малко по-лошо качество на влакното. Смисъл по-лошо, малко по-късо влакно, а като здравина и като чистота е по-добро, но фермерите залагат на гръцките сортове. Друга причина, поради която те избират гръцкото, е за това, защото в България няма текстилно преработвателно предприятие, което да изкупи реализираната продукция. А и за това гърците предлагат семена и си изкупуват след това памука, който са получили. Основните количества заминават за Гърция. Да, в България останало само едно текстилно предприятие в Хасково и то явно, че не може да помогне така, както преди има миналия век, когато е било текстилно предприятие почти във всеки град и в Чирпан е имало подразделение на текстилни влакна, имало кой да даде консултация, семена, да се заготвят, да се дадат на фермарите. Било по-друго организирано, но сега е трудно и за тези, които произвеждат памук. Каква култура е памукът и защо в последните години не се говори за него у нас? Памукът е доста трудоемка култура. А много е трудно отглеждането, особено и факта, че няма регистрирани в България вегетационни хербициди, а борбата с плевелите е основен момент. И затова и се отказват фермерите от отглеждането на културата. Все повече се говори за глобалното затопляне, респективно за промяната в климата. Как влияе този фактор на памука? В България се отглежда при неполивни условия, основно. Количеството валежи са крайно недостатъчни и когато засушаването съвпадне с периодите на плодообразуване, цъфтеж, тогава когато се формират качеството на памуковото влакно, това се отразява много неблагоприятно върху качеството. А гръцките сортове просто нямат и шанса да се реализират тук, защото им трябва и влага. Те са създадени при поливни условия, просто генетичната им заложба е така, че те искат влага за своето развитие. Там се дават по 3-4 поливки през вегетацията. Така че топлото да, но сушата се отразява неблагоприятно. Заместник директорът на института ни разкри данни от средните добиви у нас през последната година. Средните добиви са 75-80 кг от декар суров памук. И за български, и за чужди сортове. Нали? И това е крайно ниско. Европейски добиви са доста по-високи от тези, които се реализират тук. Потенциала за добив на нашите сортове, когато се отглеждат и при поливни условия или по-благоприятна година, може 250 кг да се достигне добив от декар суров памук и с добро качество на влакното. Но засушаването последните години особено
през юли и август намаля много добивите. Минка Колева сподели, че България е на опашката на Европейския съюз по отношение на засявани площи с памук всяка година. Как страната ни може да се изкачи в класацията на производителите? Памукът е и добър предшественик, така че при едно по-добро финансиране, една по-добра субсидия, би могло да се възобнови интереса към памука, но това са много фактори. Трябва да има преработвателно предприятие, което да изкупи готовата продукция. Трябва да се осигурят площи, които са поливни. Също така в България нямаме регистриран хербицид вегетационен. А ви казах, че борбата с плевелите е много трудна, само ръчни и машинни окопавания. Нито една от фирмите, които се занимават с препарати, не проявяват интерес да регистрират препарат, защото много малко са площите и при тях не е икономически оправдано да влагат средства за регистриране на препарати. Ако се помисли в тия направления за борбата с плевелите, за изкупуване на продукцията, също така прибирането на памука е с специфични комбайни, които се използват само и единствено за прибиране на памука. Не могат да се съчетават като житните комбайни и за слънчоглед, и за пшеница. А комбайните са доста скъпи. Това също ограничава отглеждането на памук. Къде в България се отглежда основната част от производството на тази земеделска култура? Най-много тук в Старозагорски окръг, Ямбол, Бургас и Пловдивско има около 1000 декара. Хасково също. В кои български райони има голям потенциал за производство? В тези райони и в които и сега се отглежда, това са районите, които имат необходимата температурна сума. Растенията могат да съберат над 3000 градуса, но трябва температурна сума, за да озрее памуковото влакно и да бъде качествено. Наскоро от американския президент Джо Байден беше подписан закон за предотвратяване на уйгурския принудителен труд в Синдзян, Китай. Именно от тази автономна република идва огромна част от световното производство. Предполагам, че там е използване на много ефтина работна ръка и на детския труд, защото ви казвам, че памукът е трудоемка култура. Борбата с плевелите, прибирането явно при тях е ръчно. Какво е бъдещето на културата у нас и България имала ли е силна година през 21 век по отношение на производството на памука? Преди около 10 години имахме информация, че не повече от 10 000 декара памук се отглежда в България. Основно тук при нас в института и около Стара Загора, Хасково. Сега след субсидирането малко се повишиха, но все пак е крайно недостатъчно. 30 000 декара памук е крайно недостатъчно за задоволяване нуждите на страната. Каква е субсидията у нас и достатъчна ли е? Около 130 лева на декар е за памука, но каква да бъде не мога да кажа, защото с тези скачащи цени на ток, на горива, на торове, в момента торовете са ни с 4 пъти по-високи цени, а няма култура, която да не се нуждае от торене. Така че не може да се прецени каква да е субсидията, но поне аз не мога да кажа на каква да бъде субсидията. Попитахме главен асистент доктор Колева на каква сума се изкупи българския памук през 2021 година. Памукът ни е изкупен на 75 евроцента за килограм памук. Цената е почти 50% по-висока. Била е 35 евроцента цената през 2020 година. 21 75 евроцента, но като сега не знам колко трябва да бъде, защото всичко е по 3 и по 4 завишено като разходи. През октомври 2021 година цената на памука на международните пазари нарасна до 10-годишен връх, а през 2022 година памукът продължава да расте в ценови план, като вече се продава за повече от 1 щатски долар и 20 цента в края на месец януари, което е ръст с над 46% спрямо година по-рано.